Здравейте хора, аз съм Perfect BG и с мен днес е The Nike Brother. така, сега, сигурно повечето се чудят защо не съм качвал 2-3 дни. Имахме проблеми с интернета, правилен български говорим, някакви не знам какво. Хора, утре ще дойде момчето за компютъра. Не се знае дали ще може да го направя, но дано да стане. Ще има, както казах, линкове в новия ми канал. И хора, дано да ви харесва. Така, значи днес за Nike Brother ще играем Build Battle и темата ни ще бъде кола. Перфект. Откъде да разберем на кой е по-хубава кола, например? Хората ще напишат в коментарите. Ти лефтна, не знам защо. Да. Влез пак. Се опитам. Ето та. Добре, значи започваме след 3, 2, 1. Имаме 10 минути да направим кола. Откъде ще засичаш? The Nike Brother. От Мобизен, там пише. Добре. Аз почвам, но да знаете, аз не съм толкова добър в строението, да не ми се подигравате. Кажи The Nike Brother. Няма да им казвам, който искате правите хора. Подигравате му се, ако искате идеите. Както поискате. Вие сте моята публика, вие сте моята душа. Може ли да правим мотор? Не. Казали сме кола, да. Добре. Моята кола сега направо на нищо не прилича. Сякаш пък моето прилича. Гуми как се прави? Сега Пак. Нещо стана. пак ли лефтна е, брат? Да, и влях някой друг кафе. Не те фащам да Nike Brother. Свърнах тапери. Сори, аз си почвам да строя, то твой проблем, не знам, що ти. Става? Да, знам, нещо става да Nike Brother. Да Nike Brother нещо става. Братле, нещо става. На теб става, на мен не ми пука, аз тук си строя, да не ми пука. Май трябва да присъствам в този епизод, няма. Ами, проблема не е мой. Гледам сега. Остават ни около 7 минути. Влязах, супер. Какво е това? Бяга тук, стой си там сега къде си. Не ми викай. Ние пък защо не снимаме на Агарио? Аз съм снимал вече, обаче На Агарио? да. Не съм те гледал. Как се пише? После ще покая. Добре. Сега е време за феновете. На Perfect BG. Аз съм уникален, брат. Всичките Ви трепиш, нали ти е Perfect? може да ги тръпя, аз съм казал на много хора. Не мога да се харесвам на всичките. Да. Има някакви типове, по някой път. Да, не сте хубави. Защо? Те само се подиграват, че не знаят. Вид кола, аз мога да правя камион. То също е от рода на автомобилните средства. Ако играете М.Craft,
Сега няма да говорим за Сливен Крафт и бай-бай. Как не стана, бе? Ти да знам, брат. Где? Сливен Крафт, който не го знае, ще го има в описанието. Где? Ако искате играйте, ако искате не дейте, аз играя в сървъра. Ние ще играем ли като ти оправят компа? Може, не знам. Не е решено. После ще играем с мой сървър. Не те ващам. Не знам, братле. Я пак излез. Не такъв зора, ей. Ти ще спечеш, що се знае туда. Аз сега ако правя, че нещо си бачкането. Бачка. Я правиш. Както виждаш го правя. То времето май няма да не стигне на мен. Едва ли аз тая я правя за 5-6 минути, толкова си остават. Ще ме стигна 5-6 минути. Аз май правя кораб. Гледай да е по темата. Да не ме заболяваш. Така, сега тук ми трябва едно. Не благодаря. Знай, че може да снимам с теб, тъй че... Аз имам рандом с тебе, защото ти ми се молиш, плачеш ми на крака. Така... Остава ли време? Имаш към 2 минути и половина. Ще направя тогава до ремарки. Брат, аз съм готов. Обаче тук съм се записал нещо. Дома ти и прозорце ли сложи? Не ми отпред. Но ясно, че ги сложи. Сега да слагам. Има коли без прозорце. Няма коли без прозорци. Да знае, че май нещо да Nike Brother получи... Сърдечен удар. Да, и нещо не знае кой да приказа. Дала, пи, миналия епизод. Абе. Перфект. Добре, аз бях Perfect BG. Ви оценя, че времето без това свърши там. Почти. Дано да ви е харесало. Напишете кой по-добре се е справил. Ето виждате тук моето. Кажи, моето е перфект. И чао!